Новините от Русе на 20 януари. 3 центъра за настаняване от семейен тип бяха официално открити днес в Русе. Защитените жилища се намират в квартал Здравец изток и са изградени по проект, финансиран по оперативна програма Регионално развитие. Капацитетът на трите центъра е 42 места за деца от 3 до 18 години. Официално къщичките бяха открити днес от кмета Пламен Стоилов. Подробности по темата очаквайте в следващите наши предавания. От днес в 17 пощенски клона в Русенска област ще могат да се получават формуляри на данъчни декларации с приложения и указания към тях, както и годишни отчети за дейност и справки за окончателният размер на осигурителния доход. Експерти от офиса на НАП в Русе проведоха обучение на пощенски служители и те са подготвени да приемат попълнените екземпляри и да ги регистрират с входящ номер. Те са подписали и документи за конфиденциалност на предоставената в декларациите информация. Във всички клонове има информационни папки с указания и попълнени образци на формулярите. Лек автомобил с газова уредба е горял тази нощ на паркинг между блоковете в квартал Здравец изток. На място веднага са пристигнали екипи на полиция и пожарна. Огнеборците са успели да овладеят огъня и да предотвратят избухването на взрив от газовата уредба. При първоначалният оглед по всяка вероятност става въпрос за умишлен палеж. По случаят е образувано досъдебно производство и се води разследване. 1500 лева разпредели на 56-тото си заседание управителният съвет на хотел Фондация Бистра и Галина. По програмата талантливите деца на Русе бяха отпуснати средства на 7 деца за участие в майсторски клас, явяване на конкурс, заплащане на такси и закупуване на инструмент. В рамките на програма Семейството на добрите хора, Фондацията вече трета година продължава да подпомага ученичка в 11 клас от Семерджиево, заплащайки и транспортните разходи за посещение на учебните занятия в Русе. По тази програма беше подпомогнат и един студент, втори курс в Русенският университет. Благотворителен концерт за набиране на средства за храма Всех светих организира дамският Лайонс клуб Сексагинта Приста. Събитието е тази вечер от 18:30 часа в голямата зала на доходно здание. В концерта ще се включат индивидуални изпълнители и състави от Общинския детски център за култура и изкуство. На сцената ще се представят и танцори от клуб по спортни танци Настроение. Специално участие ще има световно известната русенска оперна певица Марияна Цветкова, която ще пее под музикалният съпровод на тамбурашкият оркестър. Бабин ден в Мартен ще отбележи структурата на Обединения съюз на пенсионерите в България в град Русе. Тържеството ще започне в 10:30 със специален ритуал, представен от пенсионерите от Мартенския клуб Здравец. В началото ще бъде показан автентичния ритуал измиване на ръцете на най-възрастната жена. Гост на тържеството ще бъде известната етнографка Вяра Косева. На другия ден, сряда 22 януари от 14 часа, Бабин ден ще отпразнуват и членовете на пенсионерски клуб Възраждане в Русе. За тях концерт ще изнесе народната певица от оркестър Хоро Йорданка Илиева. 130 см нивото на река Дунав край Русе, очакванията са за спадане от 7 см и ниво от 123. Днес през деня от запад облачността ще намалява до незначителна. В планините и източните райони ще духа умерен вятър от юг. Дневните температури ще бъдат високи за януари от 10 до 15 градуса, на места в източните райони до 16-17. Само на северозапад с градус 2 по-ниски. Утре ще бъде облачно и отново на места слабо ще превалява. Температурите през деня ще са от 9 до 14 градуса. Високи ще останат и минималните температури. Радио Русе.